Здравейте всички! Радвам се, че е толкова пълна залата и по всяко положение това се дължи на първо на най-важния и най-прекрасния и най-обичания и най-доена на нашата катедра, нашия ректор, професор Милена Славова. Аз общо взето излишно да ви представям, но както всички знаем, тя е професор, доктор на филологическите науки. Основните и научни интереси са свързани с фонетика, фонология на старогръцки език и диахрония на гръцкия език, научно казано. Вторият ни лектор е асистент Борислав Петров, докторант в катедрата по общо индоевропейско и балканско езикознание при факултет по славянски филологии, който ще ни изнесе пък лекция за гръцки език на индоевропейски фонд. И ако имаме късмет, ще дойде и Велик Шараков, който трябваше да ни говори за гръцки език на българските земи. Сега, ако не е, ще го намерим, ще го запишем или ще направим отделен семинар, просто той малко не уловим. Сега, понеже не знам какво ще стане с нашия гост, аз съм методология по един така съзнателен клас. Такова нещо нямате. Това е за вас наша специална серия. Вече няма и това да няма моля. Така че аз ще дам сега думата на професор Славова и надявам се. Той няма, за това получавам. Тези, които са служили в предишни случаи, така че професор Славова, давам думата, ако искате, мога да сложа едно устройство, с което се отваря. Уважаеми колеги, гости и студенти, мисля да започна с едно каптация от беневоленция на аудиторията, предвид на няколко факта. Първо, че материята е много трудна. Второ, че я преподавам от един избираем курс, който е 30 часа лекции. Трето, че аудиторията е изключително пъстра и макар, че това изложение първоначално беше предназначено за студентите по гръцка филология, които да получат някакво въведение в диахронията на гръцки език, виждам, че тук присъстват тежки професионалисти по история на различни стари езици. Така че наистина моля за вашата благосклонност, но споделих това с професор Гаджикова. Тя ми каза, че Рона Няколсон, когато изнасял лекция на руски език пред американоязична аудитория и попитали как ще се разбира след като говори на руски, той казал, че те трябва да се така че се надявам да бъде и достатъчно експлицитна, но и да разберете сложността на това изложение, което предстои. При това съм замислила, стига да стигне времето, накрая да ви изпитам, така се казва. Да видя доколко семето, което съм получила е падало на започваме с един фрагмент, по-точно параграф от известната реч на Демостен за Венеца, която той написа в отговор на нападките на своя противник Сили. Но не само ще видим този отказ, но и ще го чуем. Да видим сега какво ще каже към колонките. Епида de polis toisingade kosinin kitai mulla maitikai paradoxonipin. Kaimu prodioskeiti on, madistan hyperboleert haumasai, alla meteon orias, igo teoras sato.
Igaran hoppas I prodellata millondagin hästistai, kai proeides antantis, kai sypruules saiskina, kai diamartyro buore, kai kitraguos, kosuudit inso, uutos, apostration dei tele tutonaan, ei preduxas, Прокомон, ето милионта сайона сите люгон. И следващото нещо, което ще чуем. Това, което виждате, а след малко и ще чуете, е отказ от стихотворението на Константин Кавакис, Богът на Пуска Антоний. Да не ви смущава този инфинитив в заглавието, това е точен цитат от Хигълтовата биография на Антоний, където този инфинитив зависи от едно Евдокия. Ако си спомняте, в нощта преди гибелта си, Антоний и останалите жители на Александрия им се струва, че виждат и чуват звука от един Тияс Дионисов, който с много шум и възгласи напуща Александрия. И искам да чуем този текст. Ето. Σαν έξαφνα ώρα μεσάνυχτα ακουστεί, αόρατος θίατος να περνά με μουσικές εξαίσθησες συμφωνίες. Οι δίχοι σου που ενδίδει πια, τα έργα σου που απέτυχαν, τα σχέδια της ζωής σου που βγήκαν όλα πλάνες, μη αναφέρετα θυμίσεις. Σαν έτοιμος από καιρό, σαν θαραλέος, αποχαιρέτατε μου την Αλεξάνδρεια του Φλέτου. Виждате, че чуваме откази от гръцки текстове, само че единия е произнесен благодарение на една организация за устна реч, която се опитва да възстановява актуалното старогръцко отношение през класическата епоха. И също така чухме един текст, произнесен 25 века по-късно. Очевидно е, че има разлика в това, което чухте. Какво се е случило през тези 25 века? Едно от най-важните неща, които се случва, е свързано с ударението, което вие усетихте, че е различно. В класическата епоха имаме музикално ударение, имаме повишаване на всяка маркирана сричка с една клинка от до до сол и понижение било в същата сричка, било в следващата сричка, в зависимост от това дали ударението е остро или извито. Но от четвърти век от новата ера насетне, поне сме сигурни за това, ударението поради редица причини става динамично, както е днес в новогръцки. Това е едната много съществена разлика. Разбира се, другата е в дължината на гласните. Диктора, който чухте да произнася речта на Демостен, правеше опити да произнася другата гласна два пъти по-продължително, отколкото кратка. Така че и това нещо, така наречения изохронизъм, настъпва, да кажем, в началото на новата ера. Два много важни фактора, които допринасят за това различно звучение на един и същ език практически. Но, разбира се, променили са се и фонетичните характеристики на отделните фонеми и всъщност това ще бъде онова, за което ще ви говоря днес. Как, кога и по какъв начин се променя произношението на различните гръцки фонеми. Първият въпрос обаче, който ще задам е кога това нещо се случва. Обикновено ние мислим за след класическия гръцки език, който като един стожер ограничаваме със смъртта на Александър Македонски, да кажем, 323 година
и практически този класически гръцки език, който изповедите на Александър Македонски се превръща в нещо като лирба франка за целия свят, който той грецизира практически. Този процес продължава до 6 век от новата ера, когато е началото на средногръцки език. През този дълъг период от 10 века постепенно, постъпателно настъпват промени в произношението на фонемите. Разбира се, трябва да се зададем въпроса и аз задавам този въпрос на студентите. Защо? Защо се случва? Това е проблем на диахронията на всеки език. Защо фонемите променят своето произношение? Разбира се, аз тук сега няма да спирам да влизам в дълбочина на този сложен теоретичен въпрос, но мога да посоча няколко такива фактора, един от които е много важен принцип на ентропията въобще, който характеризира нашия живот. Това е икономията на усилието. Ние се стремим с колкото може по-малко енергия да комуникираме и да общуваме и да произнасяме. Много по-лесно е да кажем В, отколкото да кажем П. Разбира се, друг много важен фактор е, ако подходим структурално, и когато ние разгледаме вокалния триъгълник след малко, ще видим, че има действително вътрешно-структурни причини в системата на фонемите, които предизвикват изнасянето на произношението напред, на някои гласни и нагоре. Кога е започнало, все пак да се върнем на този въпрос, кога е започнал този процес? Да, добре, след класически гръцки език, но всъщност това, което виждате тук, е един известен пасаж от Тукидид, един мой любим писател, който, когато разказва за началото на чумата в Атина през 430 година преди новата ера, виждате какво разказва. Разказва, че по-старите атиняни напявали едно предсказание, в което се казва, че ще дойде чума заедно с Дорийската война, обаче някой прочели тази дума или смятали, че тази дума луимос не е луимос, ами е лимос. Едната значи чума, а другата значи глад. И в типичния за Тукидид скептицизъм към способността на човека да разсъждава казва, че мисля, че понякога след тази ни сполети друга Дорийска война и се случи да настъпи глад, вероятно всички ще мислят, че действително било казано лимос. Става дума за това, че нашия дифтонг ой още тогава е можел в някои диалекти очевидно да има съвсем монофтонгично произношение и, който процес окончателно завършва чак през 12 век от новата ера. Следователно, тези процеси на промени на фонетичната система дремят и набират скорост и тогава, когато статистически те станат достатъчно важни и определящи за системата, се превръщат в системни промени. За да видите, че даже няма разночетения на това място, специално проверих, защото бихме очаквали, че писарите биха чудили дали е луимос или лимос. Оказва се, че на това място във всички ръкописи има съвсем точно и ясно отбелязване на лимос и на луимос. И така, още в класическия гръцки език има тенденции за промяна в някаква посока, специално на дифтонгите. Тя е монофтонгизация, която днес в новогръцки е важен фактор за произношението. И за да си отговорим на следващия въпрос, как точно стават тези промени, както се досещате, трябва да имаме представа от артикулационния апарат. Аз съжалявам, че имам англоязична схема, но беше достатъчно така показателна. Да си дадем сметка и да се проникнем от мисълта, че произношението и не само на стълбите, ще е един акустичен и физически процес,
в който нашата устна плохина представлява една акустична кутия, в която някакви звукови вълни с определена честота, амплитуда, интензитет се движат, като всичко тръгва от въздушната струя, която идва от нашите бели дробове. И сега, специално за старогръцки език, впрочем и не само, но нека да обърна внимание, че един от най-важните органи е езикът ни, затова защото той е най-подвижен и най-лесно може със своето движение да модифицира обема на тази акустична кутия и начина, по който въздушната струя се движи. Специално за старогръцки език е много важно това, което имаме тук. Това е уволата или мъжеца, мекото невце, велума в края на нашето твърдо невце, твърдото невце, алвеолите, зъбите, устните. Сякаш това са важните неща и разбира се, носи някаква плохина, защото имаме звукове, които въздушната струя излиза както през устата, така и през носа. Сега, знаете, че имаме вокали и консонанти и вокалите са такива звукове, при които нито една от тези части на нашия артикулационен апарат не създава преграда за въздушната струя. Това е повече от ясно, само че се модифицира по някакъв начин благодарение на нашия език. Докато при консонантите някъде в тази акустична кутия възникват прегради, най-вече благодарение на езика и на нашите устни и на нашите зъби. След това въведение е съвсем малко логическо, но все пак трябва да имаме представа за това, преминаваме към класификация на нашите вокали. Сега аз ще направя ето така. Не можем без този вокален триъгълник да се справим с промените, които стават в историята на гръцкия език. Банален е този триъгълник, но той представлява една схема на нашата устна плохина. И сега още нещо да кажа, като говорихме за артикулационни апарати за нашата устна плохина. Има една интересна обратно пропорционална зависимост, свързана с нашата физиология на човеци, че колкото по-отворена е устата, толкова по-нисък е езика. Това е инстинкт. Като се отворим устата, езика ни отива най-ниско долу. Поради това гласната А е най-ниска и най-отворена. Е и О са средни по отвореност и по височина на езика, а И и У са най-високи и с най-затворена уста произнасяне. Другата важна класификация на звуковете е по това, доколко нашия език по хоризонталната ос е издаден напред към зъбите. При И и Е това е най-много, при А е средно, а при О и У нашия език е най-назад. Затова ние имаме предни гласни, средна и задни гласни по отношение на движението на езика по хоризонталната ос. Ниски, средни и високи по критерия колко високо се намира нашия език в устната плохина и отворени, средни и затворени по отвореността на нашата уста, като отвореността е обратно пропорционална на височината. Колкото по-отворена, толкова по-ниска. По принцип. И аз ви съветвам, когато учите някакъв език, да започнете винаги от този вокален триъгълник, пък после да видите какво се случва в езика, с който ще се занимавате. И сега да видим какво се случва в нашия език, с който днес се занимаваме, а именно в старогръцки език. Първо, виждате, че има два триъгълника. Този знак в международната фонетична транскрипция означава дълги. Значи имаме дълги и кратки гласни. Колко по-дълго са се произнасяли дългите гласни, вероятно два пъти по-дълго. Имам мерна единица, взета при средновековието се нарича мора. Два пъти по-дълготрайна е дългата гласна. Добре, тук в вътрешната част на този триъгълник на дългите вокали имаме триъгълник на кратките вокали, които вече видяхме в индоевропейски. Какво забелязваме в триъгълника на дългите вокали, което е големия проблем, който гръцки език решава, докато придобие това произношение, което има днес в гръцки език.
появата тук в средната ос на разрояване на средните вокали. Това е дълго отворено Е и дълго затворено Е, дълго отворено О и дълго затворено О. Имаме звучаща таблица на Международната фонетична асоциация. Човек може да кликне и да чуе как това се произнася, но аз казвам на студентите, правим уста за А, пък произнасяме Е, като английското гледаш А. Тук правим уста за И, а произнасяме Е, нещо като Е, нали? Тук правим уста за А, произнасяме О. И тук правим уста за У, а произнасяме О. Това е промяната, която характеризира старогръцки език от общия европейски съвременен инвентар. Само че, за да проследим диахронията в пълен мащаб, на нас ни трябва да видим какво се е случило в атическия диалект, затова защото след класическия гръцки език, така нареченото елинистическо койне, почива заради големия културен, икономически и политически авторитет на Атина, преди всичко на атическия диалект. Не, че няма юнийски особености в елинистическото койне, но атическия диалект е в основата на елинистическото койне. Затова следващия слайд ще ни покаже какво се е случило пък в атическия диалект, защото това е преход към това, което ще се случи след класическия и средногръцкия език. Случили са се три неща в атическия диалект. И най-важното, което се случва, е ето това. Тази дълга алфа, която виждате тук в ниската част на нашия артикулационен апарат, във всички случаи, когато пред нея няма ро, епсилон, йота, които са пречели на затварянето, се затваря до това дълго отворено Е. И вие знаете, че в атически, там където има дълга алфа, пред която има ро, епсилон и йота, като хо, да речем, в юнийски, в този случай трябва да има ета, защото това явление се е случило. Или ако сравним, след малко ще видите, в дорийски имаме ника, където алфата не се е затворила, а в атически, може би този пример е по-популярен, в атически имаме вече нике, което е дълго отворено Е, а вече не е А. И тъй първа промяна, затваряне на дългото А до дълго отворено Е, стига пред нея да не е имало ро, епсилон, йота, които не са. Втората важна промяна е ето тук в горния десен ъгъл на нашия триъгълник. Дългото затворено О, това, което произнасяме, когато правим уста за У, произнасяме О, като У, е било много ниско, много близко по своята артикулация до дългото У. И по тази причина, в много ранен период от време, дългото затворено О се слива по своето произношение с дългото У. И тази позиция остава празна, а дългото У е изтикано от тази задна позиция и отива напред в средна позиция, близо до И, но високо, и започва да се произнася като Ю. Толкова е силен този процес на изнасяне напред и лабиализация на това У към У, че той увляква в себе си и краткото У, което също става. Така че ние на атически имаме само Ю, но нямаме кратко У. Ако обръщате внимание, ние нямаме на старогръцки тук звук. Нито имаме буква за кратко У. Имаме за Ю, имаме за дълго У, след малко ще видим как се пише то, но нямаме кратко У. И от сега искам да обърна внимание на задната ос. Какво се случва? Вижте, на предната ос имаме много малко разстояние в местата за произнасяне на много звукове, докато задната ос остава само с това дълго отворено О. Тук всичко е празно и отиваме чак в дългото У.
Ето тази несъразмерност и прекалено натоварване на предната ос в артикулационния апарат при произнасянето е причина, една от причините за тези процеси, които настъпват, свързани с итацизма. Ето как се пишат всички тези звукове, за които говоря. Защото ние сме свикнали да възприемаме с гръцки език преди всичко и само като писан. Нали? И е редно да видим тези звукове, които видяхме в аттически, как се пишат, с какви графеми се пишат. Ето ви този случай, ето ви кратка алфа, която се пише с А, глота. Ето ви дълга алфа, пред която има ро и която не се е затворила до дълго отворено е, хора. Но ето ви дълга алфа, която се е затворила до дълго отворено е, пише се с ета, в случай, че пред нея няма ро, епсилон и йод. Краткото е чудесно и сега ще прескоча дългото затворено е, ще отида до дългото отворено, което също естествено се пише с ета, краткото О с О, прескачам дългото затворено О, след малко ще кажа защо, и дългото отворено О се пише с омега. Тези два знака, етата и омегата, обърнете внимание, че съм посочила, че става дума за графемите и диграфите, които се употребяват след 403 година. Това е така наречената година на архонта Евклид, когато Атина приема юнийската азбука. Юнийците, които преди Атина да набере този капитал икономически и политически и културен в резултат на персийските войни, Ионий е този културен водач на гръцкия свят и тъкмо там се създават тези графеми, омега и ета, по причини, които сега няма да ви обясня, но омега се получава, като се отвори малко омикрон. Тази финикийска буква хета, тъй като в юнийски не е имало гъсто преподавание, започва да се използва за ета. Разбира се, аз тук изобщо не говорих за азбуката. Това е един голям проблем. Откъде ние знаем коя буква и графема как се е произнасяла. Това е сложно, но ние знаем, че гръцката азбука е финикийска азбука, знаем колко интелигентни гръците са я модифицирали така, че да има знаци за гласни звукове, тъй като в финикийската азбука няма. Що се отнася до произношението на звуковете, разчитаме на редица податки, както на самите гърци, така и на транскрибиране на гръцки думи в други съвременни езици на гръцкия, също така на фонетични писания и така нататък. Така че този въпрос е въпрос на отделно изложение. Аз сега искам да се върна на тези два случая. Дългото затворено Е и дългото затворено О, което вече видяхте там горе в десния ъгъл, че е станало И. Какво забелязваме? Че само при тях звукът се отразява с не една графема, а с диграф, с два графа, с два знака. И разбира се, ние учим от първи курс, че това са дифтонгите, казваме много неправилно Е и О. Фактът, че в класическия гръцки дългото затворено Е и дългото затворено О, което е станало У, се изписват с тези диграфи, показва, че по това време вече дифтонгите, които са били означавани с тези знаци Е и О, вече са се монофтонгизирали и произношението на дългото затворено Е и дългото затворено О, У, заедно с това на дифтонгите, е било едно и също. Друг е въпросът, че първоначално те имат, ако започнем да търсим етимологията, различен произход. Ето, в този случай едно е в курус, друго е в ухо, да речем, където в ухо имаме индоевропейски дифтонг, а тук имаме дълго затворено
У, което е резултат от изпадането на дигамата от корвос. Това са неща, които този, който учи историческа граматика, знае. Тоест, ние имаме един и същ знак У, зад който се крие по происход дифтонг или дълго затворено АО, и един и същ знак Е, зад който могат да се крият дифтонги и затворено дълго Е. Прави ли впечатление, че тези два дифтонга, които са започнали да се монофтонгизират и да се произнасят като един звук, всъщност са дифтонги, след малко ще говоря за тях, които имат много близко място на произнасяне на двата си елемента. Затова О и У, дифтонга ОУ, много бързо и рано, да речем в началото на първото хилядолетие преди новата ера, е станало У, и много бързо Ей е станало дълго затворено Е. Някакво такова нещо. Така че, още в класическата епоха виждаме наченки на монофтонгизация на дифтонгите и това съвпадение на означаването на различни по происход звукове. Ето тук в дясно са И и Ю, казахме, че нямаме кратко У. При тези звукове имаме едни и същи графеми, с които ги пишем, и въпрос на някакви умения, на опит и практика, да знаем кога е дълга или кратка йотата или юпсилона, особено когато се налага да скандираме. Сега, след това, което казах, искам да поговоря за промените на тези вокали в след класическия гръцки език. Какво се е случило? Ето ви триъгълника, който се получи без кратко У, с една рекава задна ос и с една по-напрегната предна част на артикулационния апарат. Това, което се случва, е, че ето този звук започва да изнася своето произношение напред и нагоре, и това се случва още през 4-3 век. До там, че често пъти в Little Scott Jones може да видите лексеми, които имат дублетни форми, защото оиктиро и оиктейро са еднакво засвидетелствани в нашите писмени извори и няма Министерство на просвещението, което да каже нормата е с И или нормата е с Ей. Трябва статистически да имаме преимущество на една от графиките, за да знаем как трябва да се напише съответната лексема. И по тая причина и в надписите ние виждаме Нике, написано като Нейке, което е Нике, просто Ей, което служи за означаване дълго затворено Е, вече се произнася като И. Другата промяна е затварянето на това дълго отворено Е до дълго затворено Е и също в края на краищата, макар и по-късно, през 2, 3, 4 век от новата ера, пълното му затваряне до И. Ето ви такива примери, при които Андрея се пише с Ета или Ники се пише с Ей. И другата много важна промяна, която се случва в след класическия гръцки език, е изравняването на дължината или времетраенето на произнасяне. И затова такива грешки, каквато има, например, в известния надпис на Хан Муртак с красивата мисъл, че човек да живее и добре да живее, умира и друг се ражда. Там, за наше съжаление, канцеларията на първата българска държава е допуснала тази грешка с омикрон. Просто защото омега и омикрон се произнасят по един и същ начин. Толкова за промените, които стават в след класическия гръцки с вокалите. И сега да кажа нещо за дифтонгите, защото те са другия важен елемент от фонемния инвентар на гръцкия език. Знаете, че това е съчетание с И и с У на вокалите А, Е и О. И тяхната съдба е
да се развиват заради икономия на усилието към един вокал. Разбира се, ще имаме преходен период, защото как от ай да стане е, както е днес в български, ще се минава през един период, в който ще имаме дълго отворено е. Също така този процес, който е много бавен и труден. Защо? Монофтонгизацията на ой е много бавна и трудна, защото двата елемента на дифтонга се намират на много различни места в устната кухина. И затова този дифтонг дълго и бавно първо преминава през Ö, през О, докато стигне до У или И, защото има двояк път на развитие, макар че И е този, който окончателно побеждава като последен продукт на монофтонгизацията. И ето как се осъществява тази монофтонгизация. Още както ви казах, в началото на първото хилядолетие преди новата ера, дифтонга О става дълго У. И Ей още през 4-3 век преминава към дълго затворено Е и накрая до И. И този пример, който виждате на епините, е показателен. Що се отнася до дифтонгите, които имат втори елемент У, при тях процесът е свързан с консонантизиране на втория елемент и ние днес го виждаме в гръцките земки, които произнасяме като автомивка, да речем. Аф и Еф и Е, в зависимост от това, Ф или В, в зависимост от това дали следващия звук е гласна или звучен консонант. До там, че даже може да изпадне след като се спирализира, защото вижте, и то по-точно фрикативизира, защото става Ф и В. И имаме вместо кат елохен в написите от нашия език, имаме кат ехен, защото това Ф не се изпада и не се произнася. Тези два дифтонга са с най-голяма действително разлика в първоначалното произношение. Аз проследих как това става, но вие сте свикнали с кай и ке. Този процес, който вероятно е 2-3 век придобива своя облик. И ето ви това този последен акцент на монофтонгизация на дифтонгите, за които съм ви дала два примера. Единият е като Хомене, вместо като Хомене от един надпис от долината на Струма за една майка, която получава паметник от почетен след смъртта си от нейните деца. Тя е като Хомене, тя е заминала си, но е написано с юпсилон, защото Ой и юпсилон по това време имат сходно произношение, някакво Ö, което показва, че Ой вече е започнал своята монофтонгизация. Ето и още една грешка, която в паметника написана на Лотар ще срещаме често. Ойкос е написано като Юкос. Което говори отново за общо произношение. Но тук съм ви дала един пример, който малко да ни разсея, защото има и българска следа. Нашата дума мустак, разбира се, идва от сърбърската дума мюстакус, и би трябвало по тези правила, за които говоря, тя да бъде мистак. Нали? Но виждате, че правописа, който отговаря на произношението в новогръцки език е с У, и ние, разбира се, сме приели от новогръцки език по устен път. Защо е така? Защото не навсякъде и не във всякаква среда и обкръжение вокално юпсилона е изнесла произношението си напред, без да се лабиализира това произношение, без да стане нещо средно между И и О. Има и много други примери, между другото, в български език. Аз ги давам често пъти за пример. Например, Труфесе и Трифун са едно и също на гръцки, но виждате, че в единия случай по устен път сме взели Труфесе, Трувка, Трувчев, Трувчев, а Трифун сме го взели като книжовна заемка и свързано, разбира се, с християнството. Преминаваме към консонантите.
Трябва да имаме някаква преграда в устната кухина, чудесно, и ги класифицираме как? По два критерия. Къде е тази преграда и второ, по какъв начин тя се преодолява. В старогръцки език имаме два начина за преодоляване на тази преграда. Или с бурна експлозия, това са преградните или експлозивите, или чрез леко отваряне на двата елемента на преградата и преминаване на въздушната струя чрез триене, което са фрикативите. Един от които фрикативи направо си е спирант, това е С, при който върха на езика малко прави едно улейче, да се чува и съскане. Единственият фрикатив, който има на гръцки, е всъщност глоталният фрикатив. Вие си спомняте тук гласните струни, когато въздушната струя минава през гласните струни без да трептят те и имаме така нареченото гъсто предихание, което ние не произнасяме правилно, защото го произнасяме като хи, като х българското, а то всъщност е само дъх, при който въздушната струя трие стените на гласилките. Добре, ето само за миг да ви покажа големия инвентар от съгласни, които може нашия приятел да произнася, но за нас в старогръцки език какво е важно? Важен е велума, ето това меконеце, което може да прави преграда на въздушната струя и да създаваме чрез експлозия гуторалите К, Г и Х. Важни са зъбите, които могат да бъдат преграда и когато се преодолява тя, да имаме Т, Д и Тх. Важни са устните, когато правят преграда, имаме П, Б и Пх. И разбира се, ето тук гласилките за глоталния фрикатив. Разбира се, носната кухина за мю и за ню и езика, който е важен при Л и Р. Сега ще направим кратък преглед на тези. Ето ви преградните. Преградата се преодолява чрез експлозия. Къде казахме тя? При велума, при зъбите и при устните. Ликвидите или плавните съгласни, Л и Р, не е било палатално лъто, както днес на гръцки. Частично въздушната струя преодолява тая преграда и излиза отстрани на езика при Л и Р, само че върха на езика трепти. Носови, М и Н, при които въздушната струя излиза както през устата, така и през носа. При М преграда при устната, въздушната струя преодолява и част от нея излиза през носа. И тези проводни или фрикативи, каквото е С и каквото е и сложните съгласни, това всъщност също е една особеност на гръцки език. Съчетанието Кс с Д първоначално, което е станало от З, после упростило на З и Пс. Ето ви, да ви напомня, преградните съгласни, тук с тяхната транскрипция фонетична. Важно е, ето тук са гърлени, устни и зъбни, важно е да видим в колонките, че последната трета колонка на нашите преградни съгласни представлява какво? Представлява аспировани беззвучни съгласни. Това е една характеристика на гръцки език. Той няма аспировани звучни съгласни. И какво виждаме? Виждаме, че ние всъщност не произнасяме правилно днес, следвайки разовото произношение, хи, фи и тета, защото трябва практически да ги произнасяме като кх, пх и тх, както римляните са го чували и както са транскрибирали гръцките земки. Така че това представляват хи, фи и тета, представляват беззвучни аспировани съгласни. Какво се случва с тези 9 съгласни? Това, което е основна тенденция, както при дифтонгите беше монофтонгизация, както при вокалите изтегляне напред и нагоре и тацистична и изохронична тенденция. Съществува така при експлозивите. Основната тенденция е тяхната фрикативизация. Тоест, тези 9 съгласни, които ние видяхме, че гърците, старите гърци, енергично са произнасяли, разбивайки преградата на устната кухина, постепенно
в следкласическата и особено в средногръцката епоха, мързеливо тази преграда се отваря и въздушната струя започва да минава през прохода, който се получава и да се трие в двата й елемента. И вижте какво се случва. Ако в старогръцки имаме Г, Б и Д, ние днес имаме в новогръцки Р, В и Р. На същите места става артикулацията, но вече начина, по който се преодолява преградата, е чрез триене и небрежно отваряне на преградата, през която въздушната струя минава. Същото се случва и с аспированите, тези три, които показват. Фи, фи и тета. От Х, Х и Х вече имаме Х, Ф и Ф. Отново една разлика, нямаме вече тая вторична аспирация, а имаме триене при преодоляването на тесния проход, който се е получил при отварянето на преградата. Това са най-важните промени, които са настъпили в тези 9 експлозива, които видяхте. Значи 6 от тях напълно са променили подношението и всъщност непроменени от пантивека до днес са беззвучните К, П и Т. Те се променят само, че в съчетание. Кт става Хт и така нататък. Що се отнася до плавните съгласни, нямаме промени, освен, че днес на новогръцки имаме палатално Л, каквото нямаме сведения, доколкото имаме извори, да е било такова произношението. Напротив, даже по-скоро някаква лабиализация има на Л, заради грешките, които допушат в надписите. Тоест, имаме случаи, в които Л'то е понасено като Л, поради което е отразено по друг начин в текстовете. Носовите съгласни, ню и ню, тук не говоря за агмата, онзи звук, дето ангелус, знаете, се пише с две гами, но първата гама всъщност е звука МГ, който е такъв вариант на гамата на ню пред гуторал. Така се каже елефон. Добре. И сега, ето ви ги тези проходни съгласни или фрикативи. Ние имаме С, за разлика от латински, знаете, че сигма не се означава в интервокална позиция, за разлика от латинската, която хем се означава, че после даже имаме и ротицизъм. И този глотален фрикатив, който се е от между другото, върху камъни можем да видим как той се пише този знак само с ето тази му част, горната лява част на етата. И не случайно рисуван от Византиум, който е създал на древните знаци, е използвал този знак, който наподобява тази четвъртинка на хетата. Сега, разбира се, гръцката сигма в някои позиции се озвучава комбинаторно, така да се каже, по влияние на съседните звукове. Вие казвате лесбос, номизма и така казваме, можем да кажем, лесбос, просто защото бетата влияе върху произношението на сигма. Но това е в тези съчетания, когато имаме звучна. И сложните съгласни накрая. Сега, обърнете внимание, че първоначално тази зета, която днес на новогръцки, тя и в след класически гръцки започва произнася само като З и затова на латински маза е станало маса, но не тази маса, ами физическа. И като физически термин, материя, маса е сто. Мисълта ми е любопитно, че първоначално произношението на тази сложна съгласна, която учи в класическата епоха като зета, всъщност е била с Д, имаме доказателства за това писмени, и е станала метатеза, така че с Д е станало от З. Значи е било Мазда. Добре. Сега приключвам. Ако съм много напреднала с времето, ще спестя
коиза. Ако не са... Не, дай го и коиза. Добре, Ще се прави добре. нататък. Само, че дали се вижда добре. Май нищо не се вижда. Може да гасим за Да, да, си, Това е, както виждате, един надпис, една удочна точка с трите нимфи от акветаните. Това са българските минерални бани. Тук виждате две делови, от които тече вода. Виждате името на посветителя и виждате на кого е посветен този оброчен паметник. Виждате само Риес и Ню Фес, ако виждате добре. Ето, над релефа се вижда Кюриес Нюфес, а под релефа се вижда Зопас Юлио Елхаристон, ето ви го омикрона, а не Текен. Какво е това Кюриес Нюфес? Да не познавате. Стефани, какво е? Каквото искате, какво е това? Добре, но в кой падеж се? Да, тогава какво е? Тогава какво имате? Не. Имате ето това. Имате монокомпизацията на ай като е. Тоест имате Curie Eyes New Face, но вече бетонът ай е логично произнасен. Човека не знае правописа, чува Curie Sniffes и може би така му е написано на копието, от което подписва и е спестил и погрешно е написал вместо ай е. Също така виждате, че посветителя Зопас, това е някой си Зопчо, син на Юл, Елхаристон, причастието, написано обаче с омикрон, като благодари, принася. И отново свидетелство за изохронизъм. Следващия коиз. Какво виждате тук? Станислава, къде са? Да. Кюрие Боети пише, да. Тоест, един банален текст, който се среща много често в следващата епоха и в християнски текстове. Това е от град Бяла, от една наша екскурзия, ако си спомняте. От музея съм снимала. Боети вместо Боетей, което е повелително наклонение, след вокатива Кюрие, Господи, помагай, но поради тактичното отношение написано. Тоест, какво искам да кажа? Защо се занимаваме с всички тези въпроси? Да, една от причините се занимаваме да имаме представа за това как диахронен план един език се развива, всеки един език, в частност гръцки език. Но една от много важните причини, която мен лично ме довела до тези занимания, е да можем да четем онези текстове, които гърците са ни оставили. Те не винаги са написани така, както ги четем в книгите, които ни учат. И епиграфските паметници показват тъкмо тези истински причини, поради които езика се е променил. Имам още един. Да. Той е за двамата кириловци тук. Скъпи питомци и колеги. Това кой надпис? Надпис на хан Пресиян, който е много лично въздейства. И разбира се, ето тук е вместо, сега ще ви покажа, намира се в Филипи тази плоча. Ето в ляво е текста, който е върху плочата. Ето какво казва той. Ей, ти сте на летая. Вижте как е написано етата вместо ей, тес вместо тис, а летая, вижте как, нали? Ей, ти сте на летая. Ще чета по Ройхлин, по Еразъм Гюрелуе или Гиреви по Ройхлиновото предложение. Хотеос теории, вижте как е написано, с омикрон вместо с омега, с йота вместо ей. Кай,
Кай ейтис пселдетай, вижте как е написано пселдетай, вместо теори, Господ. И така, ако някой търси истината, Господ наблюдава. И ако някой лъже, Господ наблюдава. Много е страшно. Тус християнус, хой вулгарес, с една метаплазма, тук Албена е силна, нали, с окончание за трето склонение вместо ой. Полага, тая е поясен. Вижте, българите направиха на християните, разбира и гърците, много добрини. Вижте как е написано е поясен, е пюисън, заради точно тази монофтонгизация на ой. Обаче, кай хой християной е лесмонесън, но християните забравиха, ала хопе още само една скоба, когато започнаха проектите на правителството на Бойко Борисов и много пари се потрошиха в тези реформни проекти, имаше тази организация на музеите за съхраняване на културното наследство, обсъждане на всички тези неща. И колеги от цял свят писаха, че не може така да се възстановяват крепостите и прочее, с съвременни материали, с съвременни строителни материали. И една австрийска колега беше написала Хоте осте ури. И накрая, с това ще завърша, това е последния, за да видим, че и в нашите църкви по същия начин, ако можете да правете това, ако имате възможност да четете текстове в синописите, имаме по същия начин такива неграмотни писания, които са свидетелство за промените в езика. Имате ке в този как се казва това? Свитък. Свитък. Пише ке диафелаксон демас, което е ето това ке диафелаксон демас, което е кай диафюлаксон хемас. И ни опази Боже. С това приключва. Надявам се. Ако толкова много се вълнувате в генетиката, заповядайте в мой избирателен курс. Има обаче междинен тест и краен. Така че, ако имате някакви въпроси, той беше така много Как спирам?